Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на TikTok. Вау, имам 6 клипа и вече почти станахме 100 000. Вау. Ще се постарая да бъда малко по-активен, но знаете, такива неща ме е малко срам да правя и за това толкова рядко качвам. Преди да започна обаче, ако искате още реакции на TikTok, не забравяйте да пръснете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нова в канала, може да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме. Когато те излъжат нагло, броколи ли му набута? Горкото кученце, гледайте как гледаше кампоничката. О, стана ми жал. Аз след като изкарам 5 на учителя ми пише 6 без диска. Какво има на това куче? Майко мила. Това. Кажи. Това. Колкото идея е смешно, всъщност това, че не мога казваш ре сладко. Здравейте, професоре. Поради сериозни лични причини, липсата на пълна мотивация и интерес. Смъка ви уведомявам, че няма да мога да предам курсовата работа на време. Но бъдете сигурни, трудя се ежедневно. Не съм го започнал още. Както си предполагах. Безсмислен проект. Със сигурност няма да е една от най-силните ми работи. Ще е буклук, защото няма да се постарая изобщо. Но заради уникалния начин, по който преподавате, че с причината да не искам да се събуждам сутрин, съм напълно мотивиран да положа максимално количество труд. Ще копирам всичко от Википедия. Надявам се да се пазите в тези тежки времена и да останете все така продуктивен и полезен за нас, студентите. Надявам се да хванеш корона. Ааа, това накрая беше лошо. Тък му си мислех, че ще кай, надявам се да напустеш или да те уволнят нещо подобно, ама... Майко мила. Баща ми тази година съм решил да ходя сам на море. Без жената, без децата. Защо? Не дей бе, моето момче. Знаеш какви неприятности ще си навлечеш. Е, какво толкова? Какво толкова е? Какво толкова? Ти не си ходил на какао в плаж, кубинката, единия. Там жените са коварни, пият наркотици, не знаеш какво става после. Ще изплющиш някоя парантия, как не ползваш кондоми. Ще лепнеш нещо, ще го докараш вкъщи на жена си, бе. Жена ти ще зарази комшията. Комшията ще го хвърли на жена си, бе. А жена му ще го хвърли на кмета. Кмета като е заразен, ще го метне на жена си, кметицата. А кметицата като е заразена, ще заразят и мен, бе. А аз като не знам, че съм заразен, ще го хвърля на майка ти. А майка ти, като я знаеш каква е, ще убие целото село. Ехе! Чура се, какво толкова щеше да каже, ама направо ме уби. Е, Рус, а на база 100 лева, че не мога режеш с трион и да бие чук едновременно. Ако ти отиши, това ще го направя. Ей, бе, бе, чай! Ага, почти! Добре! Получи му се горе-долу! Чай малко са. Дай да го пробваме и ние. С коя ръка да режа, с коя да чукам. 3, 2, 1... Край! Край! Не! Ужас! Защо е толкова трудно? Така, чукаме, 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 чукаме... Отказвам се. Край. Пробайте си вие, аз не го мога. Аааа, страшно е! Ой, поставаш! Брат, той е нормален ли е? Кърви се, му умник! Изчезвай, преди да те убият, маняк. Майчице, тия са ненормални! Ужас, но омразя змии, брат! Как ще хванеш змията с геренята, брат, и да те хапе? Ти нормален ли си? Ай! Може ли да седна? А, не, не, не. Какво ли гледаш ли това, че така се хвърли телефона? Та малкия брат ли трябва да е? Искам да вляза. Не, няма да влиза. Излизай! Вънка! Ще кажа на мама. Добре, айде, влизай. Еми, няма как. Добре. Добре. Щастлив и доволен. Давай да чуем, какво си измислил пак. Слушай, този път е много смешно. Да, ще бъде тъпо, значи. Смешно от смях. Две мухи карали мотор и едната знаеш ли какво казала? Какво? Спри, че ми влезе муха в окото. Какво е наред стоя? Достатъчно, вън! Ооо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 о
sad face! Колко тъжно му стана накрая обаче. На мен най-смешно ми беше това, че нямаше нищо смешно в цялото това нещо, което разказа. Най-гадното е, приятелката ти да се казва Ралица. И сега ще питате защо. Защото всеки път някой като ти звънне по телефона, трябва да казваш. Срали сме в мола, срали сме в бара, срали сме в парка. О, майко! В част по математика, учителката вика на учениците, на едно дърво имаме три птички, стреляме по една, колко ще останат? Иванчо вика, аз. Кажи, Иване. Айди, Иванчо. Еми нито една. Как нито една? Еми е така, като стрелнем и всичките ще избягат от шума. Ма това е част по математика, тук смятаме. Не, две ще останат, но ми харесва как мислиш. Иванчо, вика, добре, аз моля да ви задам един въпрос. Кажи, Иванчо. На една пейка три жени ядат сладолет. Едната го ближе, другата го хапе, а третата го лапа целия. Коя е омъжена? Как коя е омъжена? Та, къде го лапа? Не, та, която има халка, ама ми харесва как мисли. Рект! Рект! Госпожата си замина. Какво правят в Америка, когато не им работи дистанционното? Оу, нау. Отивам за батери. Правим в България, като не ни работи дистанционно. Сега ще го щупи, нали? Майка му мръсна, бе. Ай, са нали ми у ръцете. Тръгна. Всеки има право да бъде грозен, ама ти вече прекаляваш. Майко ми, бе. One shot. Толкова си грозен, че са те сложили на реклама за противозачатъчни. Майка ти е толкова тъпа, че се спъва в кабела на безличния телефон. Баща ти, ако знаеше, че ще се роди такъв охлюв като тебе, щеше да се изхвърли в мивката. Носът ти е толкова голям, че ако ти дам да пиеш вода, ще ти пречи да отпиеш и така ще умреш от жажда. Толкова си тъп, че като застанеш до една стена, тя пада, защото по-умният винаги отстъпва. Ако не знаеш как се правят грозни деца, попитай майка си. Такива е като тебе заслужават да попадат на араба Джеф в умети ви. One shot! И Гъмбъл печели! Майко мила, какъв обрат на съдбата. Майко мила. Това има 2,5 милиона лайка. Как не влезе? Дори това не изглежда толкова трудно, щом са толкова близо. Или поне така си мисля. Тук си попречиха. Бабата беше близо. Мале, това беше перфектен шот. This is Colgate and face challenge. Colgate срещу лице challenge. Това боли да знаете, сигурен съм. Брат! It hurts. Казах ли ви? Colgate and face. Не знам кой от вас си е мазал лицето с паста за зъби, но това нещо гори адски жестоко, тъй че не препоръчвам да си мажете лицето с паста за зъби. О, меченца! Между другото, ако сте ми гледали последния TikTok, ако не сте, може да го погледнете, който беше с Ераса, тъй като му ходих на гости, като се прибирах, видях мечка на пътя. И първоначално си викам, това паса какво е? И такъв като доближих и го фокусирах, викам е-оу. Та, нека видим сега какво ще се случи, де. Тая малката не може да скочи. Абе, голямата как не пропада? Толкова ли дебел тоя сняг? Мане, започва да квичи. О, не, бягай. Това нещо, като ти удари колата. Всеки роден през 1999 година има и петте неща. Аз съм 99-та, да видим. Така. 15 ля. Имам. Имам 15 ля. Кола. Имам и кола. И кола има. Сефте. Имам. Май... Окей. Много тъпа игра. Ако бяха останалите,
неща. Всеки ден през 1999 година... Що си ги скрил бе брат, да го беше оставил това за накрая? Вече второ поколение котки не знае какво е да се спи върху топъл телевизор. А, да. Също така плоските телевизори ни отнеха плетените на една кука покривки. Така е. Съсипаха я тая държава. не сте честни. Мале, запушили са го. Не сте честни. Моли да спреш така, бе, идиот такъв. Как да излезем сега ние? Това ми се е случвало и... Не помня, 20-30 минути ли чаках, докато този човек дойде да си разкара колата от там. Добре, да видим какво ще се случи тук. Стара, направо сте невероятни копелета. Спирате като тираджи, като румънски тираджи ли спирате. Айде, стия си викал. Костя съм викал сега, как да излезем, как да изхарам колата? Ами ето хората са оставили телефон на стъклото, обади се. А! Ей сега гледай какво те правя, брат. Абе, просто го помоли да си разкара колата. Ей сега гледай колата. Те откачи. Ало? Вие се свързахте с клиника за спешна психологична помощ. Изпадате в ярост, нервирате се без причина. Поемете дълбоко дъх и чакайте да ви свържете с оператор. Колко тъпо му стана. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!